настран за думите, пиемем зад бита. Да те питам аз, колко ще платиш, за да бъдеш човек? Колко струва битката за свобода? С страха в комбина човека разгада правилния сигнал на грешна честота. Възстаник ДРБ и в своите дела търся истина вместо розов прах. И емоционално изяждам си пердах, но сам си го избрах и си отстоявам избора в борба социална да се вкарам. Бързай да ми туриш ценовия етикет, с който да ми кажеш какъв съм аз човек. На основание какви стоки потребявам и до каква степен послушно изпълнявам. А умът ми е вселена, не тясно портмоне. Но за какво да мислиш, том той се не яде? Затова си още роб, защото вгледал си се в поставени цени, пренебрегнал ценностите. Слагаш си цена, но станал ли си ценен? Не може с алчност човека да загребе с препълнените шепи от живота вълшебен. За да спасим света, той трябва да го вденем. Слагаш си цена, но станал ли си ценен? Не може с алчност човека да загребе с препълнените шепи от живота вълшебен. За да спасим света, той трябва да го вденем. Колко струва правото на живот? Религиите сватосват, дявола и Бог с плодове гнили е пазарния компот. Егоизма е война, подобие на възход. А в Сирия децата рисуват покемони, за да ги намерим, тероризма да изгоним. Репресии и расизъм на вратата хлопат, посяти с намерение да пометат Европа. Иначе казано, прицелваме си ето, спасихме орела от игото на небето. И от релсите освободихме влака, както от дървета отърваваме гората. Живота обезценен, обвиняваме сърната на вълчо устата, решила е да се мята. А конкуренцията подмени потребностите, нарежда ни цените да стоят на ценностите. Тъй ни мачка капитализма, трябва да го сринем всички заедно. Дълбоко в теб знаеш го. Една любов за всички будни, запазили целостта на съвестта.